Здравейте и добре дошли отново в Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Този епизод е спонсориран отново от MarketStar България. MarketStar са компания световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. Т.е. те правят продажби за технологични компании. От около една година те имат офис в България и този офис продължава да се разширява. И MarketStar търсят нови попълнения. Ако ти си човек, който има интерес да се развие в продажбите, искаш да влезеш в технологичния свят без да имаш технологичен опит, а си не технологичен човек, тази възможност може би е за теб. Ако искаш да правиш бизнес, а не да попълваш екселски таблици, ако искаш да се научиш на продажби, на soft skill и да работиш с реални клиенти, които са едни от най-известните технологични компании в света, тази възможност е точно за теб намери свободните позиции, които Market Star в момента са отворили в LinkedIn. Тук някъде има линк. Кандидатства и е, не забравяй да посочиш, че си дошъл от подкаст Креативен живот. Даже и ако <coughs> имаш някакви колебания, кандидатствай. Е. Кандидатствай, е, дайте да ги напълним с кандидатури, яко, с смислени хора, за да може да продължат да подкрепят този подкаст. А и също така, ако пък имаш технологична компания, може би пък а, да ти свършат работа, като ти докарат малко повече бизнес. Очевидно хората се справят успешно с това. И са много яки и смислени хора, на които благодаря, че подкрепят подкаста. В днешния епизод отново говорихме доста за бизнес, разбира се и креативен бизнес, защото гостът ми днес е страхотно олицетворение на това да водиш креативен живот и да правиш креативен бизнес. Гостът ми се казва Сергей Пунчев и е основател на Пунчев студио или Пунч EV студио, което стои зад Elevated Vision Studio, което е студио, сто пъти казах думата студио, но което се занимава с UX, UI дизайн в сферата на игрите, забележете. Какво значи това? Студио, студиото на Сергей е работил с компании като Sony, като Sega, като Netflix и е работил по игри като а, Властелинът на пръстените и още други много яки игри, а, за които е правил част от някакъв дизайн в играта. Окей, okay? за хората, които разбират UX, UI е по-ясно. Но Сергей е завършен професионалист и артист и сериен предприемач вече. Той също така е работил, забележете, по една от любимите игри на нашото милениално поколение, което се казва The Sims. Да, точно сега тази игра с човечетата, дето строиш къща. Той е работил за EA Games в UK в Лондон и е бил един от хората, които са работили по тази игра. Той разказа за този опит, разказа как е стигнал до там да му предложат работа в Лондон, без още да говори достатъчно добър английски дори, как после се е върнал в България, как е развил студиото си и Сергей разказа толкова откровено как той развива бизнеса, как е преживял няколко кризи, включително COVID и други, Какви стъпки е предприел? Говори супер откровено дори за цифри и всякакви неща. И този епизод е супер ценен за всеки, който иска да се развие като дизайнер и като креативен предприемач и всеки, който иска да прави бизнес в креативната индустрия. Просто е невероятно това, което той сподели като знание и опит откровено. Много рядко хората го правят това нещо. Ние, разбира се, говорихме и за това, за споделянето, за откровеността и ползите, които тя носи. Окей, okay, много от вас познават Сергей и като водещ на подкаст Дизайнът на нещата, където той говори с неговия с водещ Антон и вече и Никола. Сигурно ги знаете, те са едни от най-готините подкасти в момента на български язик. Ако не ги знаете, слушайте ги. Аз съм ги слушал много-много преди да се запознаем с Сергей. И много се радвам, че съдбата ни срещна и благодаря на хората от Digital for Plovdi, в които ни поканиха на конференция за дигитал маркетинг и направиха панелна дискусия за подкастъри и ние участвахме там и се запознахме. Където се запознах и с а, Георги от StartBG подкаст и с Мир от непримеримите. Пичове, много сте готини. Серго, благодаря ти за този епизод. Хора, слушайте, защото този епизод е mind blowing. И разбира се, не забравяйте да подкрепете подкаста, да споделяте, да шервате и така нататък. Много се разприказвах дълго интро, поредното, приятели, но вече подкаста има истински фенове. И има 113 човека вече, които подкаста има топ номер едно в Spotify. Хора, благодаря ви от сърце. Миналата година числото беше 29. Това е много голям растеж. Четири пъти. Почти. Невероятно е. Благодаря ви. Слушайте. Дано, дано ви хареса но няма как да ли ви хареса. То много яко, бе. Сергей е много як. Чао, до скоро. Значи, по принцип, гений. Като кажат, той е гений на дизайна, това е средно ниво. Да, различ? да. По принцип, имаш след гений, имаш още много път, който до, до владетел на, на дизайна. В... <laughs> и на вселената. Така че ще ги говорим за това, няма проблем. А, изглежда, сякаш всичко записва и, и можем, и, и даже се мислих това да го оставим, май няма сега да обясняваме, че сме владетели. Да, всъщност се, нали това, знаеш. което трябва да направя аз е да те приветствам с Добрео е Шоу. Еми, много благодаря. Да. Ама ние записваме ли вече? Ми... Да, айде, айде записвам. да записвам. Серго, а, така да се обръщам към теб, да. нали? Така Абсолютно. те наричат приятелите. Добре е Шоу, много ти благодаря, че дойде. Значи, аз първо искам да ти благодаря, че ме покани. Защото едно от нещата, които много обичам е да ходя си говоря с готени хора. Ние вече с теб сме си говорили и те следа отдавна и си страхотам. Е, стига човек. Почваме. Аз също, а, първо, че преди още аз да стартирам подкаст, имаше дизайнът на нещата. А, и аз го бях слушал, така че а, за мен е чест и радост. А, и да почнем да си говорим направо за смислените неща. Ние направихме едно, едно бързо, как се казва, предварително разговорче. Това е един от епизодите, които ще бъде най-непринуден човек. Ние О, това се говорихме с теб. Да. Ние бяхме с теб на конференция за подкастъри, в която а, стигнахме там до извода, че не до извода, но мисля, че ти оказа или някой от другите. Някои хора се подготвят много, други хора не се подготвят. И, не знам. Ти ли го каза това? Ами да, в смисъл, то беше един от въпросите. Да. Обаче, тук, нали, да, да кажа, първо да благодариме нали, на, на хората, които ни поканяха тогава, мисля, че Digital for, for Plovdiv. For точно така, беше много готино. първия за мен беше. Да, да видя хора, които правят контент и то същия контент, беше някакво супер щастие. човек, защото ние малко като нетворк не, не виждам да се а, срещаме а, да. и да го правиме, което трябва да зачисти. Да. А, но тогава идеята беше, че за мен това са два различни стила. Да. В смисъл, а, няма лошо и да не се подготвяш, даже аз го намирам за плюс. Аз обичам да ходя неподготвен. Защото мисълта ми просто тече по друг начин. Ако си подготвен, малко изсуша, при мен лично, се изсушават нещата. Другото пък е, че нямаш контрол, нали? В случая, в който се подготвят хората, пък е супер, защото те имат някакъв, някаква дженда, някакъв контрол, всичко е някакси много по-систематизирано. Така че за мен това са два различни стила. А, и е много, много интересно как подкастите сами намират свое, своето лице. Нали. В нашия случай с дизайна на нещата е абсолютно не се подготвя. Да. Под никаква форма. <laughs> Ти как си, между другото? Аз търся баланс това ще прозвуча сякаш поредното йога-гуру. <laughs> Баланс в живота, врата. Смисъл, така, истината е следната. А, не си, ако ви, Има хора, към които имам конкретни въпроси. Искам да разбера как са направили това. Пример, Има такива, които просто искам да си поговорим с тях. Но а, подкастите са изкуство, както казва Атила от 2200. Аз за първ път го чух от него и осъзнах, че е така, да водиш дълъг разговор, който да бъде слушан и стойностен е изкуство. Изкуството идва в а, автентичната комуникация между хората, която би следвало да бъде непринудена. Но с... Да, но всъщност за да създадем практическа стойност понякога трябва да се подготвим. А, когато човек има опит, все по-малко подготовка му е нужна, за да прави изкуството си. Когато а, си поканил някой, е хубаво аз си правя няколко въпросчета за бекъп, когато забия. И веднага мога да се такова... Много готин съвет, между другото. Да. Ние, сега като кажа, че не се подготвяме, нямам предвид, абсолютно не се подготвяме. Да, естествено, получва се. се госта, също имаме в главата си, понеже ние сме двама, да го кажа, две, съм, глави. Там, две глави. Вече сме трима, три глави. Това е вече... а, с Никола, да. Поздрав за тях. А, но ние правиме също рисърч, но говориме, нямаме много стриктна примерно примерно, да. кой въпрос, след кой, пък какво точно. Точно. Това е по-фло искаме да има флоу на разговора. Т.е. да има дори и гафове. Имаме много гафове. Да. В, в, подкастите си, които ни после ги намираме и даже ни казват и хора, да бе, хора, не, май не трябваше да казвате точно това, нали? Това не е политкоректно. Да. <laughs> да. Трябва тук вече идва и личностната преценка и човек се внимава да си решава какво, за какво внимава какво не внимава. Нали, виждали сме и добри и лоши примери напоследък с това. Но да, аз не очаквам, че не, да не си поручваш госта или да не знаеш съвсем кой е, вече отива към аматьорско и лъйшко. Точно така. Но това с въпросите стрикните е телевизионен подход, телевизионерски може би е правата дума, mm -hmm. който м отива към една стерилност. Сега, ако ще говорим за много сериозни политически теми, а няма как. Аз, да, да. Да. Моята, моята цел е да търся... М Непринуден разговор, който дава практическа стойност, което значи, че трябва да има няколко конкретни неща, около които се върти разговора и търся истината. В конкретния случай с теб си говорихме преди малко, ще говорим за арт, ще говорим за креатив бизнес и стойността е как човек може да мине от едното към другото и каква е твоята история, че хората обичат истории, в крайна сметка. Тъй, че ако искаш да минем към твоята история, защото тя е интересна, първо, нашко е Нома Кефи? Да, бе. А, тя твоята фамилия е... Как се произнася? Пунчев. Пунчев, да. да нали? Но, пънчев, Пунчев. защото на английски се пише с юнали Именно. И, и много често я е бъркат с Пънчев, което е, всъщност, ние ще кажем, бенефит в моя случай. Да. Нали? Да. А какъв е бенефит? Бенефита е малко по-назад, че тръгна. А, нашата фамилия е по принцип се оказа, че е доста рядка. Има, дали, има пунчеви в България, това е ясно, но тя а, е много популярна в а, Русия. А. Сега, тук идва момента, че ние нямаме руски корени. И се оказа, абсолютно на случайност. Нали? Примерно, знаеш, имало е дядо Пънчо, примерно, или Пънчо и е станало му Пънчев, примерно. Интересно, Не знаем да? точно къде е, но цялото родословие имаме една книга, а, понеже фамилията ни по принцип е с доста интелектуалци от страната нали, на, на баща ми. Да Говориме за математици, професори, писатели и така нататък хора дори има в къде ли не в, в, в креативни области и сме имали една пра баба ми, муша всъщност. Така се казва, аз не съм я виждал никога тази жена, която е живяла до 140 години, тя пишела собствени стихотворения. И в един момент а, един братовчет на баща ми решава, че ще ги издаде тия стихотворения, и покрай това проучва и родословието. Ние нямаме руски корени. И интересното е, че много често ме бъркат, понеже аз разбрах напоследък, нали, че е много характерна фамилия за Русия. А, това обаче беше малко минус за мен, защото а, нали, тук е един съвет, когато беше много модерно да си правиш а, първия фриленс сайт или бизнес с името си с фамилното си име. Нали? Има да. много примери за това. По мое време, моето поколение, задължително си купуваш домейна, който е твоето фамилно име, и оттам почва. Само, че моето прерасна от фриленс а, сайт в бизнес, да. което носеше много негативи от гледна точка на това, че когато имаш фамилно име, хората малко трудно те приемат като екип. Точно. Това е първия минус. Втория минус е, че ние имаме изцяло като студио клиенти, които са извън България и повече са нали, щатите и така нататък, нормални такива. Прием Канада. Там фамилиите, които са свързани с ИВИ на края, не са особено тачени и особено, нали, има едно такова как да го кажа, чисто на, на, ниво мнение има... Ние тръгваме много ниско с това. Mm -hmm. Обикновено в разговори. И в един момент ние с колегите седнахме и сега започнахме да мислиме как да го избегнем това, защото вече сайта е индексиран. Хората ни знаят, линкове са насякъде. Няма как да смениме. Тоест има как, но ще стане малко... Нали, на ново ще се почнат неща, нови да. усилия, по-трудно ще бъде. И сред Брейнсторм всъщност късмета е, че точно се произнася пънч навънка и ни е, произнасят да. пънчев, да. при което ние използвахме от, от пънчев, използвахме всъщност пънч да. а, и, и а, сега другия момент е, че има много студио пънч, ние бяхме при студио пънчев. Mm -hmm. И когато използвахме Studio Punch, ни бъркаха с едно филмово, за филмови ефекти Studio Punch. Mm. И оттам започнахме да мислиме как да, да, да оставиме нали, това EV накрая. И всъщност стигнахме до извода, че това EV ще го смалиме и ще направим Punch да е водещия фокус в, в бранда, а EV всъщност да бъде абревиатура. И EV стана Elevated Vision. Това е толкова добро, време. Да, и, и сега в момента ние това, което всъщност се маркетираме и дори ги поправяме, когато ни студио Пънчев или Пънчев груп, вече минахме, даже студио го махнахме, за да, да. може нали, да отиде в груп, от група от сервиси и така нататък. И, и това, което направихме всъщност е, че дори ги поправяме, тъй като кажат, нали Пънчев, we want to work with Пънчев и ние не, with Пънч. Е да. да. и, и те тогава нали, започват вече да не а, го асоциират с това. Да. Но истината е, че оттам тръгна това и ти, понеже си ми бил гост и в нашото студио, си видял нашето лого. То е много интересно микс между бокс от пънч да. и, и джойстик. Да. Нали, така го бяхме в негативното пространство нали, на, на бокса. Сложихме джойстик, за да го асоциираме. Uh, което обаче пънч сега идва друг, uh, друго интересно нещо, много агресивно. Много агресивно. Да, и малко пънч. И оттам почнахме пък да мислиме стратегии, как да, да, да обърнем агресивността като позитив. Тоест, примерно, ние, ние един вид uh, пънчваме дизайна, т.е. бориме се за файтваме това цялото нещо, нали? съжалявам, че използвам толкова чуждици, обаче, може да Няма започвам. как трябва. Трябва абсолютно. Uh, толкова обременен от uh, разговори на английски. Файн, всичко е файн тук. <laughs> Добре, благодаря ти. Uh, но, но примерно започнахме да обръщаме на там, как всъщност ние се бориме за по-добрия дизайн. Да. Биеме се за по-добрия дизайн. Много интересна история. Аз го гледах това и се викам ей, го викам още един човек, дето има яка фамилия и се е, използвал за бранд супер хитро, нали? Си мислих, че нарочно си го направил да си запазиш. От болка, брат. Да, то, то е през е, болката. Да, защото с Георгиев няма как да стане. аз се научих наскоро да ползвам това, като си пиша с чат GPT и искам нещо да ползвам за социал и да, да е attention grabbing, нали? И се научих от един пич, който също беше тук в подкаста, да му пиша make it punchy. Ето. Да да, да, да изпъква, нали? Да, да те, да, да те удря, като го видиш. Така че, просто като го видях, си викам много хитро човек. Мерси, братле, ние, между другото, направихме нашия маскот. Направихме си маскот една много сладка лисичка. Да. Има я от Пънчи да Фокс. И това също мекоти този пънч, защото като видят пънчи да фокси, ние си я рекламираме тази лисичка. Нали? Даже мислим а да, е да е това, си направим и подаръци такива плюшени играчки и стали лисичка. Сударяване. Да, да. да, Абе, защо Арт хората се кефат да ползват лесички, бе, човек. Фотографи съм виждал, дизайн uh, студия малки, креатив агенции, все лесички. Ами това е много добър въпрос. И ще Мисъл ти кажа... Си, а, да. И ще ти кажа защо съм мислил, защото моя брат uh, Мартин, той си има нали, отделно студио, което си е в съвсем отделна ниша, с 3D се занимава, но техният маскот също е лисичка. И сега тук идва момента, всички ни питат, защото даже бяхме на един ивент а, скоро, а, където трансперантите ни на двете студия бяха едно до друго и ти гледаш една лисица, втора лисица, едно студио, което там се занимава с различни неща, друго студио. И сме братя. И ни питаха: Добре, вие нарочно ли направихте това? Истината е, че и двамата никой не се е замислил за другия, когато е правил това. Просто лисица е нещото, което адски много а, е подходящо за всякакъв вид, а, по принцип, знаци. А, чисто като форма, лисичката е много утвърдена и много готино животно, според мене. Но в нашия случай беше. А, аз просто дадох задача на, на един от нашите художници и му казах, моля те измисли маскот, който да е животно задължително, защото искам да е нещо сладко. Нещо, което да е, нали, смисъл космато, сладко и така нататък. И просто лисицка, лисицата, която е пънчи в момента, тя беше най-красивата лисица, която съм виждал някой. И аз ми викал, е, това ще е. Това е. <laughs> Супер случайно, нали? Докато брат ми най-вероятно ще разкаже друга история за неговата лисица. А, не съм влагал много сериозна мисъл защо е лисица точно. Да. Не съм влагал, не съм си разсъждавал защо животното лисица, защото ако сега тръгнем да го разсъждаваме, лисицата се асоциира по принцип с хитрост. Точно. А, ли, хитростта не винаги е позитив, защото тя може да бъде и в, знаеш, в негативен аспект. Лукавост. Може. Лукавост, да. А, така че не съм убеден колко лисица може би е най-правилното животно, защото ако искаш wisdom, нали, смисъл, как се казва? Мъдрост. Мъдрост и из, използваш бухъл. Да. Примерно. Тоест, .е. ако се опитваш да асоциираш, да кажем, с някакъв смисъл, може би лисица не е най-подходящото нещо. Може би, въпреки че тя всъщност е и креативна, защото по Ето, креативен тока, начин да, да. се хваща а, а, жертвите. Или а, знам, че. Как не съм, съм сигурен за ловуването имаше някакъв пенис, но знам, че тя също спонява да се прави на умряла за да изпър. точно така да и, и, и всъщност тя намира точно креативни начини да ти, ти си абсолютно прав да си доб... набави това, което и трябва, ако изхождаме от там да. Но ето, ние говорихме, забележи как говорихме за в дизайна, това много ми харесва. Интерпретацията. Точно. Защото а, винаги можеш да вземеш нещо дори от ето странното ми име, което, примерно, ние по някакъв начин измислихме да го трансформираме. Сега можеме буквално да хванем една лисица, да, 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 да намериме позитивите на това нещо и това нещо да афишираме. Нали? Да го... Абсолютно. Да. И, и той е един добър дизайнер който разбира от а, всичките приоми на дизайна, мисля, може да създаде от това нещо бранд, който да му придаде някаква идентичност, ползвайки а, характер, характеристиките на този герой в случая. Може да ползва различни цветове, може да я направи лоша лисица, може да я направи добра лисица. Нали? Предполагам, че вие много го правите това във вашата сфера и в, и в игрите. Нали? Даже ще ти дам един много готин пример а, тука за Дисни едно време, това много ми отвори очите. Героите в Дисни, а, нали, а, да кажем лошия герой с а, нали, добрия герой, им правят а, формата на лицето е обратна на лицето на другия. Ако се загледате, ако го сложите, сига. да, жестоко е това. Значи, примерно, те ги правят, да кажем, с остри форми, това е нормално. Когато искаш нещо, което да е агресивно, ти го правиш с остри форми, когато искаш да е позитивно, усмихнато, го правиш с обли форми. Да. Сега, обаче, ако се сложат героите във всичките филмчета на Дисни, обикновено да кажем, добрият герой с така голяма челюст, докато лоши грой с тънка челюст съм с голям нос и те примерно формите като се сложат са буквално се допълват една друга и са противоположни. Скандал. Така. И в този ред на мисли примерно по същия начин ние когато създаваме някакъв концепт какъвто и да е да кажем някаква Uh, идея за, за геройче или за нещо, мислиме точно на такива неща. Мисъл, по какъв начин то въздейства. Шрифтовете по същия начин, когато използваш обли шрифтовете са много по-френдли, когато използваш такива, примерно, тънки издължени са много по-сериозни. Има много. Възприятията са много интересни. И в uh, лисичката не нали ти отговора на въпроса. Ако искаме да я направим лоша, злобна лисичка, просто ще вкараме малко по-остри форми. Да. Ще направи малко по-намръщен, вече става лоша злобна лисичка. Нали? Да, а не креативната, а... която е на, на една крачка от това да стане питомната лисица на малкия принц, нали? Примерно. Примерно, да. Гейкво да. романтично. Много готино човек. Да. Даже ще ги накараме сега да се прибере, ще каже искам една лисица питомна. <сък> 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 как би изглеждала една лисица, която е питомна? Ами, а, това, е, това е много готино, със сигурност трябва да е с големи очи. Okay. Значи аз си представям това нещо. Ли ти си гледал, примерно, пак ä, Пусин Бутс беше първото, което е на Шрека, където да. беше един такъв, като искаше да стане мил. то ставаше се ни такива очишки, деко треперети и, учишки, треперет и си такъв, о, -о, -о колко е яко. Примерно, една питомна лисица, едно питомно животно, то задължително трябва да изглежда много така а, влюбено в, в, в господаря си, нали? в, да. в, в, в човека, който го отглежда. И това обикновено са очите. Очите са най-лесният най начин да покажеш емоция. Той и в разговор с хора е така. Ти като виж на мръщен човек, ве с веждите по този начин, по и веднага си вече се тръгваш да се защитаваш. Същото нещо го има и в, и в рисунките. Ако имаш големи очи, съответно нямаш зъби, нямаш, нали, примерно такива агресивни усмивки, а са едни по-отпуснати, примерно и веднага става питом на лисица. Да. да. За това ми звучи сякаш добрият дизайнер, добрият художник, тук е нещо издранча, Ей, наполовина психолог, Kind of. да. Да, има, има страшно много психология в дизайна. Страшно много психология и в графичния дизайн. Тук, нали, аз изхождам от гледна точка на художник. Да. Но, но ако тръгнем и в графичния дизайн, там има пък още повече психология. Защото има страшно много а, трудове, които доказват, че дори а, цвета е адски важен. Цвета yeah. въздейства. Например, ние бяхме чели наскоро как червеният цвят дига от температурата на човека, който го гледа с градуси половина. Примерно, ако напра... ако аз облека в червено, и дойде са на подкаста, неминуемо ти гледайки мен ще си дигнеш температурата, което телесната. може телесната, което Смода. означава кръвообращение, което означава, че ти ако примерно си ядосан, това ще те ядоса още повече. Да. Ако примерно си пък обратното си много благ и прочее, ще те усмихне много повече. М -м. Примерно, нали? Защото ти ставаш много по... Uh, приповдигнат да. от това нещо. И, и, и uh, има страшно много такива неща зад цветовете, зад формите. Един добър дизайнер би трябвало да, да има поглед и върху това, защото с два-три такива трика прави въздействие. Да. А истината е, че една, примерно ти каза за бранда, брандовете се налагат. Да. Няма много значение, нали, това малко ще, ще прозвучи нали, много uh, кофти за човек, който прави дизайн, но няма много значение как изглежда. Истината е, че няма значение как изглежда. Това се налага с време, с стратегии, с Shell давам пример. Логата на Shell те са сменени няколко пъти, но логото на Shell е отвратително. То е просто отвратително. Но като видиш а, тая мида и ти и знаеш, че е Shell. Защото това е налагано с, десет, с милиони набити в, в стратегии, в реклами в какво не. Да. Същото и в, значи, като сме графични дизайнери, да, хубаво да се изпипват нещата, обаче в един прекрасен момент, накрая, няма кой знае какво значение. Има значение точно е тия неща. Как въздейства? А как въздейства е повече психология, отколкото, е, примерно, добра рисунка. Изкуство, да. Въпреки, че доброто изкуство въздейства и задава въпроси. Точно Но така. Това вече Той е... микс. То е да. много сериозен микс. И аз винаги се опитам да казвам на, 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 на хората, нали? защото случвало ми се нали, да менторствам и да обучавам, им казвам точно е това. Мислете за въздействието. Това е най-основната цел. Какво правите с този дизайн? На кой въздействате? По какъв начин му въздействате? Другото, нали, ще му намерите начин нали? mm. точно как да изглежда, какви цветове, защото това е производна на, на крайната цел, която е въздействието. Тук има един въпрос интересен, който винаги стои на маста и ми се иска да чуя ти как подхождаш и какво правиш. Защото в един момент това е изкуство, дизайн, когато почнеш да работиш с клиенти, то вече става бизнес и става решаване на проблем. Точно така. И сега, артист ли е дизайнера и артист ли е дизайнера, когато и кога е артист и кога е проблем Много интересен въпрос. между другото, това сме разсъждали с uh, Антон адски много на, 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 тия неща. Малко прекъсване, скъпи приятели, само за да ви съобщя отново, че този подкаст е спонсориран от Market Star България, които преди да са Market Star България бяха Out to и после е купи Market Star България. И са много яки хора, защото подкрепят този подкаст. Не, не само заради това, те са си яки по принцип, но възможността и това, което те правят и дават за развитието на хора да тук, които искат да са търговци и да правят бизнес, е просто невероятна. Защото не всичко в технологичния сектор е да си девелопър. Не? Има и бизнес хора, има и продакт хора. А, и ако ти си такъв човек, който си, ти е тъпо човек, че не си технологичен човек, сега имаш шанс да блеснеш технологичния сектор като човек, който може да продава или иска да се научи да продава. Така че кандидатство е в тази компания. Виж какво става въпрос, но е яко, хайпа е голям, гарантирам ти. Ако пък си човек, който има технологична компания и слуша това подкаст, защото му е интересно за бизнеса, а, пак ги чекни, може бък да, да свършите някоя интересна работа. И така, това беше прекъсването за реклама от мен. Доста нестандартно, но дали, това е идеята на този подкаст. Да, приятно слушане. за нас дизайнера е не артист. М. Това е човек, който буквално решава проблеми и следва а, нуждите на клиента си. И защо го казвам това? Защото обикновено, и аз самия съм минал по този път, има едно много голяма пречка, една много голяма пречка в комуникацията с клиентите, когато ти започнеш прекалено много да се приемеш като артист в дизайн. Да. А, всички сме минали по този път. Това е най-доброто, което съм направил. Защо този клиент решава, че не му харесва? И ти почваш да се дразниш. Случвало се, примерно, влизаш в пререкане с клиента. Истината е, че той те не ема, за да му решиш проблем да му направиш лого. Той знае много по-добре бизнеса си, много по-добре знае какво иска да постигне с това нещо. И дизайнерът тук трябва леко да сведе глава и да каже, окей, аз съм едно средство, за да мога да помогна на този човек. Точно, точно, точно. А, сега, не, не, казвам, че не трябва да отсъства и артистизма в, в напълно. Защото пък добрите дизайни намират един страхотен баланс, където, примерно, да има и нещо ново, нещо, което е интересно. Аз ще му покажа как тая форма на, на лого примерно, може да бъде въз, пак въздействието е основното нещо, как може той да направи нещо супер арци. И, и то да всъщност да въздейства на, на, на клиентите му. Примерно ще направи инсталация с това лого. Ще тече една вода покрива логото. Някакви светлини. Ето тук идват тия неща. Но те винаги са с идеята. Ти а, пак крайната цел е въздействие. И крайната цел е да помогнем на този а, човек да си реши проблема. Нали, в конкретни случаи с логото. А, според мен това може да бъде бродкастнато и да, навсякъде. Но. За да не го осложнявам за, за, за слушателите много. Идеята е, че според мен е много добър баланс, но артистизма и трябва да бъде леко потиснат за сметка на това да си проблем совер. Mm. Според много да. добро. И аз така мисля. И в крайна сметка, ако имаш нужда да. Изразиш себе си, изразявай себе си, нали? Да. Прави му... тия е неща. Е да, да, много ми хареса, като влезнах да още. Ти каза, между тук да поздравиме, нали? А... Моят приятел, къде приятел, тя го е тя? Правила... Защото тя го е направила. Ето нещо, което можеш да правиш. Защото изкуството вече е, е, е начинът ти да излееш емоцията си, твоята емоция. И аз затова много съм казвал на, на, на например, на студенти, на хора, които нали, им помагам с нали, направление в дизайна, им казвам точно това. Разделете нещата. Да. Когато имаш клиент, клиентът ти е важен, ти трябва да му решиш проблема. Ако толкова имаш нужда да правиш арт, прави арт, но прави арт за себе си. Да. Защото пък го има и другия момент, обратния. Ти ако правиш арт, който е инфлуенсна, т.е. от някъде е, имаш въздействие от клиента си, което е неминуемо, да. т.е. ти го поръчват и ти дават пари за него, да. той не е истинска форма на арт. Да. Ти следваш някакви други идеи, някакви други неща. Да. Ако искаш чист арт, затвори се в мазето си и прави каквото искаш да правиш, да. дори не го показвай, нали, това е чистата емоция. Да, сега вече тук идва другия въпрос, нали, който може да не разискваме толкова, но този арт, ти или го правиш само за себе си, не го показваш, или го показваш, за да изразиш себе си и да се освободиш от нещо. И вече идват хората, които го консумират. Не? И тогава вече харесват ли го, как го приемат, не го ли приемат, боготворят ли те, въобще ще го видели някой, вече са едни други въпроси, които както и с бизнеса, така и с аудиторията, просто ти ще кажеш, защото това не е точно въпрос, но ти го спомена, че го приемат лично хората, но те приемат, че а, приемат го лично, защото се идентифицират с произведението си. Абсолютно е така. Тук съм абсолютно съгласен с тебе. И, и тук пак е цел на човека, който прави това изкуство. Какво искам аз? Аз това казвам, бъдете егоисти, нали? особено когато е свързано с изкуство. Не когато е свързано с дизайн, а обратното. Нали? Да. Пак ги разграничаваме. Дъвне. Ако е изкуство, а, бъдете абсолютни егоисти. Тоест, първо, разбери какво искаш ти за себе си. Искам хората да ме боготворят. Тогава трябва си насочиш върху реклама, маркетинг, да го показваш на максимално много хора, да облечеш всичко така, че да видиш кои ти е аудиторията, нали, проучване, да ходиш по галерии и тия хора да кажат, това е най-великия, ще си купа картина за един милион, си я сложи в хола нали, и така нататък. Искаш само да си излееш емоцията. Правиш си го в мазето сам, не показваш на никой, това си е твоето нещо, примерно държи си го за себе си. И, но, но това е в изкуството. В дизайна трябва да е абсолютно обратно. Ние сме хора, които следват а, нуждите на клиентите си. То да. не аз така го разбира. И аз така мисля. И тук идва въпроса вече за бизнеса. Как ти мина от дизайнер, който е Пънчев, М -м -м. неговата си фамилия, сам си работи. На студио. На студио, да. Каква беше Уф. метаморфозата, човек? Значи, аз Защото това е една огромна стъпка и променя играта от всяка. М -м, много интересен въпрос. Между другото, тук по за че тръгаш ти нали, каза да си да, да си разкажа пътя с две на три. Аз съм минал, да, ние това това го наричаме е. превъртане на живота, нали, на майтап. Да. Аз съм превъртял живота много път. значи, първо, но защо го казвам, защото винаги съм се носил по течението. До последните няколко години, където започнах да мисля, никога не съм бил предприемач. Mm. А аз съм предприемач по неволя. А, органично и аз съм така. Да, и, и повечето дизайн, между другото, дизайн агенции, които, и хора, които и ние сме интервюирали, които са направили бизнес от това нещо абсолютно органично, са пораснали, просто им се е наложило да се случи. При мен беше така. Аз съм трениран художник, първото, което Дизайнер станах по неволя, мисъл такъв а, и, а, и смея да твърда доста добър дизайнер за времето си, примерно работехме за Corel Draw, съм работил, бях направил 20 000 изображения бил за две арт -директор, май, там, да. в един момент станах арт директор при това си, бичах картинки. Да кажем само Corel Draw е голям софтуер за дизайн, нали така? Значи хората, които знаят Adobe Illustrator, за правене на векторна графика, преди това нямаше толкова, не беше толкова развит, имаше Corel Draw. Да, ползваха за, за, за не дизайн на аудитория. Да, за Недизайн. дизайн. Това е софтуер в общи линии, много известен за времето си. Бяхме а, един екип много силен, който в България, който правеше към Corel Draw. А, клип се наричаха. А, това са картинките в дискове. Тогава се продаваше на дискове. Между. Uh, които могат дизайнерите да използват като заготовки за техните дизайни. Да. И те бяха с хиляди. Да. С хиляди. ти си правил клипарт. Клипарт. И самия интерфейс, между другото, част от Core uh, x 3 тогава, и, иконографията към него и няколко неща бяхме направили. И Штоко. съответно аз съм за това. Но това е дизайн на uh, живота ми. Да. Преди това аз си бях абсолютно трениран художник. Uh, национална художествена гимназия, класическо рисуване. Uh, картини. Всичко, нали, обучението ми беше такова. Изкуство от всяка. После се оказа, че аз не мога да. Нали, за съжаление, тогава аз и не знаех как, нали, но да се препитавам с това нещо. Да. И, съответно, нормалната реакция беше да отида в графичния дизайн. Да. И там попаднах късметлийски на тази работа, с която човек беше ментор между от собственика на компанията. Валентин Василев, тук аз съм обвечно вечно благодарен, ако слуша. Защото то човек не съм го виждал от 20 години, но той ме направи какъвто съм в момента. Буквално и като мислене, и като оптимизация, защото при него, за да направиш 20 000 картинки за две години, това е буквално седат алгоритми за цялата работа. И то не алгоритъм, нали математически алгоритъм или компютърен алгоритъм, а алгоритъм на дизайна. Как каза си направя, примерно, ако имам орнамент с листа, аз няма да правя всеки орнамент от нулата всяко листенце. Аз си направя два-три различни вида листа. Си направя най-различни дръжки, които са 20, и ще почна да лепа тези два-три вида листа. Заготовки. Което е тотално всичко беше е такова, нали? В смисъл оптимизирано, заготовки и прочи, защото ти не мога да направиш 100 картинки на ден. А, вие сте били едно малко мид джерни. Жестоко. Жестоко не е малко, да, не малко, голямо. огромно мид да, Абсолютно. Врече. Нали, оттам излезна и а, Светослав Симов, който ни е много близък приятел с фон Фабрик. Ние бяхме в един екип. Жестоко. И то оттам. Нали, той тръгна към шрифтове, които са серийни изображения, аз тръгнах към интерфейс, които са серийни изображения. Също същите принципи и пак от Валентин Василев. Но имах късмета да попадна на такъв човек, който буквално ми показа основите на това нещо, нали, смисъл как ти да правиш а, структури. Да. И това нещо. И Макдоналдс е другия ми, между другото, много сериозен ачивмент, защото в Макдоналдс там е само това, само оптимизация, колкото и странно звучи на хората. Да, ти си бил в Макдоналдс. В... Да, първата е, работа да, преди, всъщност, графичница между гимназията, но в Макдоналдс аз успях да стигна до менеджерска позиция. Е, е, е. А, и там, примерно, а, виждаш как всичко е толкова измислено, нали, с секунди буквално как се правят сандвичите, машината е проектирана по този начин, като сваш прямо там а, а, самите кюфтенца, нали, отгоре, а примерно, как се редат от ляво на дясно, отгоре надолу, Има всичко пинизи да. за това как да оптимизирам, всичко, буквално е роботчета. И да. то франчайз той се разраства. И това го пренесох в дизайна аз и в бизнеса, в случая. Да. Това беше всъщност за мен подсъзнателно набити алгоритми, които аз като започнах вече да имам много работа, ето го е органичния момент, да. от фриленсър, почна да идва просто много работа. Просто беше добър фриленсър. Очевидно, да, за да, да мога да печеля клиенти и да идват още повече клиенти. В един момент не мога да ги поема. Извинявайте, да. а, докато си работил за Core Hydro, а, паралелно си почна да фриленсваш Не, или? Не, това дойде много по-късно. Uh -huh. Значи аз първо минах през Crawl Аз по принцип в момента, от примерно 20 години, съм в гейм индустрията. Да. В игровата индустрия. За всичко съм работил и сме работили като екип. А, но, примерно, а, това дойде след. Cрадро беше междинката, която ме научи да правя нещата. И да ги оптимизирам и да съм добър, продуктивен и така нататък. И после идва в другото превъртане на живота. Вече отивам съвсем случайно в първата българска компания, заеми мои игри тогава. Тя вече не съществува, Махия Studios, където пак попаднах на много готини хора, до ден днес сме приятели, но ми дадоха възможност, подадоха ми ръка, защото аз никога не, тогава не съм правил интерфейс за игри. То нямаше хора, които да правят такова нещо. Да, То това нямаше бъдина, да. Бъдина. Ще излъжат 2. и 8 значи, ли е да. нещо такова, може и нататък. Няма okay. ми имам по спомен, защото 2013 вече бях в Англия. И защо казвам възможно, защото там всички бяхме ентусиасти, които а, а, буквално примерно 6 месеца са ми плащали заплата да се науча да правя това, което трябва да правя в работа. Да, да, да. А, нали, разбира се, имах, защото интерфейса пак е иконки, пак е нещо, което аз съм правил преди, да. но никога не съм правил, примерно, гейм интерфейс. И за тук идва пък предишното ми образование, което е рисуването. И Game интерфейс също се микс между тия две неща. Графичния дизайн и рисуването. И някакси успях да ги съчета и попадам в гейминг индустрията. Интересното е, че там се. нали, втория ми скок, там се научих на това да бъда добър гейм интерфейс дизайнер и постепенно ме взеха в Англия в EA Games. EA Games. EA Games, да. А, за симсовете. Симс е най. Ти си Аз съм си да, си за симс. И то не само съм правил симс, аз бях UX лид, даже към директор, който помагаше на екипите за няколко симса да им ги дига като ниво. Тоест, примерно тук рисувам, там им ux им правя, т.е. структурата на интерфейса, тук им разписвам неща, им казвам какво да направят. Бях нещо като координатор на няколко екипа за Sim Social, Sim City 4 и Sims 4. Като най-вече бях за Sim Social. Но, но, но това нещо, нали, вече когато бях станал добър, нали, в това, което yeah. правя, и там започнах да фриленствам. Всъщност, как стана това с, с UK? А, ето го момента, в който ти трябва да показваш неща нали, на света. Yeah. А, защото до тогава аз и работех, нали? От клипарте, нищо не съм показвал. Отивам в съответно като кандидатстване за работа в гейм компанията, там показвам клипартите, които те казват, окей, рисувал си, правил си иконки, може би ще се научиш да правиш и това, да, те вземеш, ти дадеш шанс. Fine. Ставам добър в това и вече когато станах добър в това, понеже политиката на студиото беше такава, че те самите индиректно с качествената работа от самите служители, Maske Studios, студиус, гроваше като адвартайзинг също. Да. Защото всеки поства, нали, като имаше форуми тогава, всякакви неща. И оттам излезнаха безумно добри художници. Между другото, точно заради мисленето на, на шефа на студиото, защото беше адски отворен към това да се правят и свободни работи, и хората, даваше възможност на хората. Примерно, Цецо Георгиев, който е работил за Холивуд, yeah. той е правил над като почнем от трансформерите, дизайните на Трансформърс, през много интересен човек, между другото, през Спайдърмените, един самите 3D модели на Спайдърмените. Той е правил сигурно над, не знам, 200 модела беше направил за холивудски филми, този човек. Ама от концепцията и това влиза във филма. Не е нещо е такова. Да. Той беше от Масхет тръгна. Миро Петров, който е безумно добър концепт-артист за какво ли не работи, в момента работи за а, Magic the Gathering, нали, за картите ти, известните. А, той е човек също от маските. И аз така с UI-а и постепенно вече давайки ми този експолжър, аз започнах да, има, да, да привличам интерес mm -hmm. към себе си. Един ден получавам един имейл, който аз между другото никакъв ни, ни английски не знаех до и примерно третата си годишна, много зле. Нали? My name is Serge. Uh, и получавам един uh, имейл тогава, в който каза, здравейте, видяхме ви нещата, ама нищо не казва откъде са, какво случва. Може ли да искаме да работим с вас? И аз казвам, супер, аз съм и ми за фриленс, нали? тя жена ми помагаше с английски и им връщаме отговор, който няма проблем, кажете какво е, почваме да го правим. Ама не, не, това нещо е, нали, инхаус в Англия. И аз казвам, искате ли да направим едно интервю? Very nice. И аз викам, факт. Сега тук ще стане много лошо. Аз не знам английски какво интервю ще правим. Криво-ляво, чуваме се. И се оказва арт директора на тогава Максис. Защото Максис е подразделението на EA Games, което е за Sims. Okay. Те са създателите на Sims и uh, Те EA... ги, купуват? ги купуват. Да, това, по принцип EA Games има адски много отки подразделения. BioWare и така нататък. И аз бях в Максис. И арт директора на Максис, и той каза, виж какво много ти харесвам работата. Следът отдавна искаш ли. Да ти купим един билет самолетен, да дойдеш, се разходиш до Лондон, да се видиме, да си поговориме. Ти да кажеш, Аба Бала, какво се случва? Аз тази история между не съм я разказан. Сериозно? Да, ексклюзивно. Да. ексклюзивно. Креативен това жив... подкаст. Това, е, това е креативен живот. жестоко. Е. Ти направо лице да твори това подкаст? <laughs> и, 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 отивам без никакъв английски. Тоест базов английски, колкото да разкажа нещо, нали, така но много зле граматически ужас. То, не, че сега ми е перфектен английски, но смея твърда доста по-добре. Отивам там. Мой, това не ми спеше случва никога. Защото да? имаш а, такива <сък> саунд ефекти, за да мога ме стряскаш и аз да, да спра да говоря. <сък> да, не, не, не. не. <сък> а, и отивам там, при което обаче аз винаги съм се подготвил, това е един съвет към хората. подготвяйте се персонално за човека, който а, ще се среща, особено ако е важен. Какво имам предвид? За тия хора направих една бройка портфолио книжка с тяхното лого, подарък, в която мои работи, е много качествено изпринтирано, максис, и я подарих на арт директор. Казах, виж какво това е за теб. Специално съм я направил, не. изпечатана книжка. Никога, ли, доста ми излез тогава за времето си пари, защото една бройка, нали, която да. печати, от една дигитална печатница, твърди корици. Направено с посланието, нали, за съответно за тях, колко се благодаря, нали, че се вижда да мяла бала. И това нещо му го носа на пича и му го дам. И това явно е направило зверско впечатление, защото те не са интервюри само мене. Нали, древното час идвам от някаква дълбока провинция да. с а, зле английски. И им разказах в общи линии 8 часа интервю, в което мене ме прекарах от чистачката до випито на студиото. И на всеки му разказвам едно и също нещо. Сега ще запознаеме с, а, примерно, лид UI артиста на единия проект. Добре, ви запознаете. Влиза само UI артист. аз почвам. Аз съм този, правил съм това. А, ба, ба. След това ще запознаеме с арт-директора. Викам, добре. И аз пак почвам. Ще направя това цък, цък. След това ще те запознаем с Кой си. Защо са го направили това? Защото за тях е беше много важно и е има такава политика. Те искат адски много ядрото, което е и особено от важните специалности, да бъдат много добре боннати. Да. И всеки трябва да си даде гласа един вид, искат да работят с мен. Това е било целта на цялото нещо. Защото аз нали, в един момент мислях да ги питам, защо не се събрахме всичките на едно место и да ви го разкажа, нали, защо 8 часа, пичове. <laughs> за Бога. Адски изморително. После съответно си летях на следващия ден и получих буквално след месец честито. Това ти предлагаме като заплата, което за мен за времето беше вау. Оказва се, че в Англия също е вау. Добра заплата ми бяха дали. кога мога да започнем? към тогава, 6 месеца по-късно, защото обтейнаха виза, трябваше да, да заменя. Да, да. 6 месеца по-късно аз вече летях с куфърчето, всичко алокиран, осигурено, направено, да седна на първи си работен ден на Жест, Да И това вече беше мой джъмп, а, четвърти пореден. Защото да. вече след e Games, аз имах и контактите с адски много менеджери и студия. Uh, имах uh, вече и uh, нужното ниво английски, нужното портфолио, името зад гърба си, Швето, е. всичките неща. Връщайки се в България, вече вратите ми бяха супер отворени, съответно и за международния пазар и почна да влиза адски много работа. И Че кога се върна след колко, време? колко ми време? 2013, значи аз съм заминал 2011, две години бях там. 2013-14 съм се върнал. Защо се. Защо? Не ми хареса. Никога не ми е харесвал емигрантския живот. Да. ние тогава с жена и пък тя имаше много сериозна кариера тук. нали, решихме, че ще изчакаме, път то беше едно пътуване, аз с тя не можахме някакси да го да го приемеме живота в Англия. Да. А, и то може би защото Лондон не е место за живеене, нали, сега не знам как, но тогава то е место за работа. Да. Всички умни англичани живеят извън Лондон и работят в Лондон, да. примерно. А, в моя случай беше, аз и живеех в Лондон и видях страшно много, нали, много натоварен град. Имаше си своите плюсове, но не съм от хората, които ам, обичам си България, обичам си приятелите в България, свикнал съм. Тук намирам страшно много плюсове. Да. Там. Да, за работа, кариера, пари, пътуване и проче, даже вече економически мисля, че са доста зле. Mm -hmm. Тук намирам много по и успях да си създам много по-стойностен начин на живот и много по-висок стандарт, колкото и странно да звучи. Защото българите ни това не осъзнават, малко се разклоняваме, но не осъзнаваме, че всъщност тук имаме за. Парите, които получаваме, независимо колко из, изглеждат малки спрямо, защото не много често се сравнят парите. Тук в Англия ли, примерно 8 пъти. Да, обаче тук примерно може да пиеш кафе в, на Витушка, което е абсолютният център, гледайки планината, а, за 3 лева или там 4 лева или 5 лева капучино, което е 2 паунда. 2 mm. В Лондон в най отрепаното където ти си го вземеш на крак е 8. Yeah и ако отидеш примерно на ресторант в центъра на, на, Лондон, ще дадеш примерно 200 паунда. Mm. Нали, а тук мога вечеряш, да кажем, е, където искаш да ядеш навънка. Там примерно дори големите менеджери си носиха храна. Нали? Ами да, защото адски скъпо. Едно суши с три сушенца беше 14 паунда. 2012 година. Сега... 2012 година. Аз... Не знам какво е пожето, да. не съм ходил много години от там. Вече ами, последно ходих 2000... 19-та, нещо такова, беше и то за 2 три дни. Да, да, оф топика, да, разклонихме се и се връщаш тук и почваш вече. Да, малко дълго стана, но, не, но това, е, стана, това, е въобще, това, е, това не е в общи как прераствам от, от фриленсър, нали? това е да. моя път. Повечето случаи, между другото, аз когато съм интервюрал, повечето такива с рекламни агенции имат някакъв подобен вариант. Тоест имат някъде някакъв джамп, да. Аз съм го наричал джамперче, което а, там край пътен камък, ли, какво, как беше на български, крайъглен камък, нещо, което буквално ги им променя живота на 360 и това да. нещо е, им дава следващата възможност. И при мен птичето на раунто всъщност беше Англия, защото там ми даде няколко билетче за това да ме разпознаят хората в областта, в която съм. Да започнаха да идват много поръчки и съответно аз бях с тази оптимизация пък от клипарите, можех да правя страшно много и в един момент нали, почнах да се изморявам, защото примерно съм обслужвал 4 клиента едновременно и интерфейси на 4 големи проекта, което сега като си го помисля никога не бих направил не, не ми захвал, и ни, ни, не, знам изобщо как съм го правил това цялото нещо, yeah. но успях някакси. В един момент вече има пети клиент. И аз казвам, не мога повече. Смисъл, буквално аз съм на компютъра, не мога. И викам, много трудно беше при мене точно е този майнсет да плата на някой друг, да. който да работи за мене и евентуално аз да. И то даже при мене не беше дали да разчитам на този човек, дали няма, примерно, да ме излъже или пък няма да се справи или нещо такова. В моята глава беше и това е много голям проблем за бизнеса. По принцип, аз сега се опитвам да, да малко да промена майнсета си. Моята глава беше аз как ще подсигуря на този човек една година той ще си даде а, живота за мене директно заплата да заплата да а, защото ако е контрактор нали фриланс не аз исках човек който то нямаше как да работи за мен защото мен ми трябва човек до мене да мога да го обучавам и буквално сега да. ми трябва това след един час ми трябва това той да ми помага. Тоест проекти са били и доста динамични. Адски динамични. Да, проекти на дневна база с деливари, т.е. аз съм пращал неща всеки ден, комуникация и прочие. Те ти просто. сменят, примерно, след обеда да ти казват нещо друго, ти трябва на да следващия ден да го предеш. Тоест човек, който е фриленсър, няма как да стане. И аз изех човек, първия Първият човек. Виж, човек. е uh, Симеон, който адски съм му благодарен. Симо той вече не се занимава с UI. много готин преподава в, мисъч, че в художествена академия в момента някакви иллюстрации, някакви неща. Не uh, Симо, това беше първия дизайнер, който си взех на пълен работен ден. И моето мислене беше страха, как ще му осигуря на този човек, защото той ще си напусне, той работеше на друго место, той ще си напусне работа, ще дойде при мене, аз трябва да му подсигуря една година, да. Плащане. В смисъл, заплати и да знам, че този човек няма да кажа утре. А то беше адски несигурно. Не сега, ще прием, както имам проекти, мога да нямам проекти. Да, и нямаш нямаш Умпутиш. И, и то човек трябва да го суда. Това според мен е грешно, пак казвам като мислене, защото за да се прави бизнес, трябва да е наясно един бизнесмен, че а, нали, а, а, времето и хората, които се събират там, правят най-доброто за това, което могат. И ако този бизнес расте, евентуално. В смисъл, как го кажа, тази емоция, която е, нали, как буквално ще подсигура този човек да ти не го осиновяваш. Да. Мисля, нали, възрастни хора сте, няма как. Абсолютно. Да така се случват нещата. Затова казвам, че вече почвам да се променям като мисля. Но, но тогава беше така. В смисъл, как, как ще осигуря на този човек? И аз тогава бях, имах спестяния. Нали, които не бяха много, но имах спестяния, които аз ги отделих, въпреки че имахме много неща с жена ми, които тогава още не бяхме женени, които трябваше да ги направим. Аз ги отлих и казах ти приясни, аз ги пипа. Те са за Симо. Ами ти си инвестирал в... Буквално. Те са за Симо. Аз, аз трябва да знам, че той човек е една година. Аз това му обещах, нали? Викам, поне една година ти с мене. Какво ще я става? Да. Викам, и, и, това беше всъщност и, и може би и плюс, защото той беше адски лоялен, страшно много работа. И вече като видях, че не е страшно, когато нещата се развиват, почнах втори човек, трети човек, пет човек и така. Поемаше рискове вече. По Вече е рискове, но аз имах и средства да ги поема и видях, че всъщност това се отплаща и за двама ни, защото всъщност ние почнахме да правим много повече работа, да влиза много повече средства, които да акумулираме и от да отделяме. И съответно, винаги обаче правих това, да буферирам заплатата на човека за период. Тоест, като взема някой, да. да знам, че аз в Банката си имам тези пари за него и това ме спасява в много ситуации, между другото, защото ние сме почти банкротирали два пъти в, в, в пътя си, нали за да, защото има растеж, има проекти, на... има изсиване, постоянно това бизнес като цяло, която е услуга, сервис, винаги е ups and downs и то, защото някой път не зависи, примерно от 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 тебе економически не се случват нещата, проект се прекратява. Случвало не се, ние примерно знаем, че ще работим 4 месеца по даден проект. Да. Всичко върви супер. Да. И изведнъж кораба майка казва ние го режем този проект. Спираме, Поради да причина ХИКС. Да. И съответно всичко изчезва. Вие не сте си сложили на остойка? Не, ти, не, ти да сложиш на остойка, те с големите фирми там е малко по-трудно, но ти да сложиш на устойка, тя на остойката няма как да ти покрие това, че ти режат проект, за който ти е e за 5 месеца напред. Не? Си се да не говорим, че ти, ако си планирал да работиш за 5 тъ... тъ... месечен проект, ти не си взимал през това време други проекти, защото имаш капацитет. Да. Тоест, ти, не си... ти имаш пропуснати възможности. Абсолютно. И примерно ти си знаеш, че ще работиш и се случват неща. И е, примерно, имаше такава ситуация, в която буквално някакво, все не знам, някой беше казал, ще ти е тази година, ще е гадна. Някои проекти се кенсълвах, някакви неща се случиха. И бяхме, пред... Е, ковида също на нас ни беше... Имахме един период, до който бяхме останали. Буквално бях останал с парите за студиото за месец. И след това, чао. И тогава обаче, по някаква форма, винаги сме имали някакъв късмет, да взема решение, което да ни е всъщност джампер следваш, който да ни разви бизнеса. COVID, след като свичнахме, су всъщност най-големите ревенюта след това почнаха да ти и фирма като фирма. Какво решение взе тогава? Минах на различен начин на а, услуга от а, часова, т.е. да ги чаржа на час. Но, нали? да. Минах на месечна ретейнер система. Директно просто казах, някаква губа. Следващия клиент, който преговарям, директно му казвам, пич, под един месец няма как да стане. Екипа е този, струва толкова. Да. Ако искаш. И това всъщност много ни промени а, целият бизнес и започнахме да правим наистина много сериозни ревнюта. Успокоихме се и, и това, което има е една книга, Predictable Revenue, аз я съветвам всички да я прочитат Кой е автора? Той е от Salesforce, създателят на Salesforce, okay. не знам кой okay. е, ще ви излъжа. Аз съм много зле си имена, между другото. И аз също. Супер зле си имена. Нещо той е достатъчно, да. Но предикта Бълревино се казва, книжката жестока е, а, той, нали, идеята на един бизнес за да е устойчив е ти да имаш точно ето това. А, печалби, които можеш да предвидиш. Mm. Работейки на час, ние нямахме това. Защото буквално беше идва някой, казва, трябва на пет иконки, колко е 10 часа хикс. Ма ти не знаеш какво ще стане след това. Ето така, ама трябва още 100 иконки. И почва едно такова, нали, от тук, от там, едни парчета. Почвайки да работя на месеца, локирайки цели екипи, които знам, че на края на месеца работили, не работили, защото ние така работиме на таймен материал, тия хора са твои, ама ако не им дадеш работа, ти трябва да си платиш целия месец накрая. Защото аз съм ги заключил за тебе и тия да. хора седят и чакат. Обаче пък ти имаш възможността да си сменяш, да си правиш каквото искаш. Днеска ми трябва лого, утре ми трябва иконка, няма проблем. Правим да ти го правя. Да. И, и, това също се оказа решение и бизнес модел, който на нас ни промени буквално всичко. Ние почнахме да правим някакви страхотни ревенюта, оттам да се разрастваме, бизнеса ни почна да процъфтява, екипа ни да става голям и всъщност тоя, е, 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 това решение беше този край ъгълен камък. Да. После имахме също един период, който пък обратно сега пак имаме един труден период заради лей и ai и всичките неща, но пак сме взели едни такива решения. И до момента успявам някакси да, да направя, как да го кажа, да, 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 от ниското ниво всъщност да се изстрелям още по-високо. Mm. И защо го казвам? Защото аз като бъдейки не бизнесмен, ако примерно а, съм човек, който е изкарал MBA, който... Той примерно ще да. има някакъв... Века план, ще ги знае тия модели. Аз ги уча от проба грешка. И, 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 и това е нещо, което също съветвам хората, които искат да правят бизнес, да се ограмотят. Почнал съм вече да чета малко повече книги за бизнес. Mm. Защото всичките тези неща там си ги пише. Да, някой вече го е написал. Някой е страдал. Да много от нещата, които ни се случват, някой ги е преживял. Да. И знаеш какво човек? Първо, благодаря за всички тия неща, които сподели. Това беше много силно, наистина. Много силно. А, съ... за мен е много силно. Убеден съм, че за много други хора ще е много силно. Да, се, радвам се. А, при мен малко ревърсното станаха нещата, човек. Аз се насочих към бизнес и после осъзнах, че в мен има някакво, арт, нещо, някакво, нещо креативно е. Бил майката. Е, По-скоро менеджера, който ме не е осъзнал това нещо и се опита да ми развие потенциала. И почти успя. Даже да. Направо... Нека му споменем и името, между защото аз винаги скеп споменавам имената на такива да, важни между... хора Т... в живота ни. Да, да. точно така. аз го поканих и на подкаст тук с благодарност към цялото това нещо. А, Макс Бакоян се казва от а, CEO на Tavex, а, което тогава беше Tavex България, сега е CEO на Tavex и Юго-Источна Европа. А, нали, вече Сериозен но... да Той видя този опыт, креативен потенциал и ми даде шанс. И благодарение на това аз се занимавах с а, а, креативната част на маркетинга на компанията. Това е твоя Валентин Василев като. Човече, да, аз бях на няма 22-3 години тогава и а, бях да. Той е много модерна ска, да онли маркетинг хаяр, нали? Yeah. Anyway, искам да кажа това да се върнем. А, че много от хората с MBA и тия модели, които са ги научили, Абе, не се ли сблъска с тях на практика, на практика, да, да вриши да ги пише това нещо, защото ги следвам и аз някои такива и в LinkedIn хора и такова, а просто дори като го кажат седи кухове човек. Съгласен съм с теб. Ама пък имаш, а, какво имам предвид, аз имаш, имаш Да. Имаш и тулсета. Защото, а, примерно, аз ако бях по-подготвен, да кажем за този ретейнер модел, ако не го бях измислил от само себе си, от болка. А ти сам го измисли това? А, абсолютно. Стига, Аз не съм че. го чел никъде. Просто реших, Стига. че Мога. ще го играя вече за сигурност, ще продавам на Едро. Разуме, да. Това ми беше. И. и, и... Али, чувал съм за месечни ставки а, и такива неща. разбира Но, но, но самото, понеже при нас е малко по-странен е модела, а, примерно аз това си го измислих. Но примерно, ако бях чел книги, е, сега съм започнал да чета наистина бизнес книги повече, защото а, вече искам да отида дори с не а, дизайн бизнеси, съвсем различни а, продукти искам да правя. Но примерно, има си книга за бизнес модели когато се казва бизнес модел. Но странно. <същ> <същ> и в так книга, я бях взел при това, там си го пише. Ама, ама знаеш ли какво? Аз не си казах точно, нищо не казах аз преди малко, но а, хората на изкуството, арт-хората, все едно си мислят, че това е нещо пошло бе, бизнес модел, а е правенето на пари и така нататък. А то всъщност е двигателя на цялото нещо ти не можеш без пари да функционираш. Ти никакви картинки няма да правиш, никакви игри няма да правиш. Ако някой. А не... ти не може да си купиш компютъра, който ще генериш или таблета, или боичките, или каквото и да е платното, всичко стои не пари, Да. да е. Човек от гори... а, парите са горивото на, Точно. на Точно, така. М много интересно. А, аз чета сега една книга за стоицизъм. Obstacle is the way. Ще, ми я пуснеш после да погледаш. Ами аз ще я се пусна, ама ти си е преживял тази книга, бе, човек. Основното послание на тази книга е: че във всички, всички несполуки, които ни не се случват, нали, въобще стоиците, mm. ти, не говорим да нямаш емоции, но малко се откъсваш, за да можеш да видиш отстрани а, каква възможност лежи в тази несполука. Абсолютно така. И при теб е станало това, че ти си разраснал бизнеса след криза. Значи, тук е нещо много интересно, понеже ме провокира с това. А, аз съм много фен на това да не ти е трудно. Да. Опитвам се вече, нали, истина, искам и един ден и на децата ми да не им е трудно. И, защото едно време казваха, виж го, то, баща му даде пари да си направи бизнес файн. Ако, ако, някой може да ти даде пари, ти да си развиеш идеята и да не ти е трудно да, да го бутстрапнеш, да го с под детска да спот челото, да се стигнеш до това, ти спестяваш време. А, единственият ресурс е време. Да. А, и и, и, и приму, защо да не се случва така? Да. Така че от една гледна точка, защо казвам да, да, нали, да се подготвят хората, които искат да правят бизнес с, по този начин? Защото че им е по-лесно. От друга гледна точка обаче, това, което каза ти, а, чрез болката, т.е. Нали, бол, под болка няма пред нещо негативно, чрез трудността Точно. да се случи това нещо, стаж по-силен. Да. И, и, и идеята, че преживявайки го ти в един прекрасен момент, вече ако ти дойде следващата трудност, няма те да те сломи. Ти ще имаш вече бека план, ще знаеш как бил си там, да. ще знаеш как го направиш. Да. И двете неща са важни, но според мен е, наистина подготовка за. За, за хората, които са не бизнес хора, както съм аз. Тоест, да. .е. аз имам бизнес мислене вече доста, нали? Смея да твърда, нали, съм запознат, защото и с инвестиции, и с, с какво ли не. Тоест, .е. знам как се случват нещата, знам как да изграда какъвто и да е бизнес. Поне такова самочувствие имам. Даже в момента правиме два стартъпа. А, идеята е такава, че. Препоръчвам на хората, които са като мен, които не им идва отвътре. Защото ти, нали, ако се концентрираш, станеш добър артист, много трудно пък ще тръгнеш и в бизнес, често. Да. Обикновено ти, тебе те интересуват какъв цвят, как ще го шейдна, по какъв начин ще го направя. Това е да се занаячи. Занаячият. Тоест, аз точно така ти го казах. Аз съм си абсолютен занаячил или поне тръгнах като занаячил. Сега да. се опитвам да стана предприемач. Да. Което е тотално друга бира. Да. Тотално друга бира. Но на тия хора като мене... Това, което съветваме, наистина има книги и то Амазон в момента е тотално достъпно да ти докарат книгата. Жестоки заглавия на английски, да. които ти казват буквално за всяко едно проблемче. Как да си създадеш фирма? Как да структурираш фирма? Какви са бизнес моделите? По какъв начин да таксуваш клиента си? Mm. Как да го комуникираш? Темплейти. Имам една книга, между другото съветвам абсолютно всички да се вземат. Казва се Graphic Design Handbook. Те Американската асоциация на график дизайнерите, графичните дизайнери издават на всеки 4 години. Това буквално е ръководство, в което има дори договори, бланки за договори. Имаш а, а, техни средни цени по професия. Да. Иллюстрация на а, uh, корица на книга. Между толкова и е, толкова. И си пише. Ако си такъв си артист, толкова. Ако си... Дали, това е за тяхната действителност. А тук българин може и да не може. Друга е действителността тук. Да, по-друга. Но поне вътре имаш от как да говори с клиента, през как да... Дали? И е та книга е буквално едно томче, което ти си го купуваш, мисля, че беше 80 лева нещо ми излезе. Примерно. Аз всека година, Аз мисля, на всеки 4 години си го купувам, просто да го имам. За всеки случай. Но, но това нещо е... Библията на това как ти да правиш креативен бизнес. Да. Имаш ли впечатление от контента на Крис До? Имам и съм с много смесени чувства, защото аз а... го гледам от, две, от двете страни. Гледам го от страната на занечията и от страната на бизнесмена. Да. Крис До прави много хубави неща, от, а, но той, за съжаление, малко промива мозъци и то промива мозъци на, на дизайнери, които започват. Защо го казвам? Защото Крис До, той никой не осъзнава, че той си прави бизнес. Брутален. И то брутален бизнес, мултимилионен, но, но той ги говор, говори нещата, които наистина са утопия и, и, говори нещата, които се харесват. Как да таксуваме клиент си повече? Нали? И той Валю без. Валю Страхотно. Аз съм го пробвал и извалил без пресега, там мога да ти разказвам много, обаче тия неща не работят. В смисъл не работят за, Uh, човек, който е излиза от университета. Не. не. Да, обаче на интервю при нас много често идват хора, които никога не е пипал интерфейс дизайн или еди и той, и той скача с голямата кощица от Крис До. Това са uh, същите uh, Generation Z човече. Да, но е затова с много смесени чувства, защото Крис До малко украсява нещата и го прави наистина за за мен е много полезен, защото аз приемам като агенция, той не е само той, има Майкъл Дженда, например, който е разкошен, той е буквално, Майкъл Дженда, между другото, е хубаво хората да го гледат, защото той е точно за креативна агенция. Mm. Той дава тотално практичен, Крис Дой е нали, по селс, докато Дженда, той дава буквално как да, как да го създадеш това бизнес да. от билата. Да. Той даже има курс, който е много достъпен, който е от до. Да. Брат ми го кара и на брат ми му тръгна е така. скайрок Да, заради това. това. Защото добър, той стимония. не се сблъска с тия неща, които ти казах. Това е лесният начин. Yeah. Мисля, той е по-умен и той не се сблъска с болката. А, но за Крис До да се върнем. Крис До е много ценен нали, инфлуенсър и много ценни неща казва, които са много, аз ги виждам, че са така, но от пози... към банарията на човек, който вече има бизнес и вече иска да скелне на друго ниво и може да даде това на, точно, на клиента си. Точно така. Докато криво разбран е леко Крис До, защото в България наистина много го купират от една точка, нали, пари, пари, пари. Окей, но ти трябва да еш стойно за тия пари. Масово хората, Крис До, Алекс Хормози също говори за някакви да. неща, масово хората, брат, чуват само, че можеш да заявиш голяма сума на някой Милиони и да той да ти лобода. я даде. Това е възможно. Да. Но пропускат, че и Крис До, и, и Хормози, и други, те са провайдвали огромна стойност на човек. Те са да. вършили брутално добра работа, за да поискат тия пари. Да, Естествено. И всъщност това е той, между другото, това Марто, Марто Бонов, Кикфлип. Да. Познавате се. Той това каза, че окей, обаче а, ако прием, имаш агенция, която примерно генерира 200 000 долара на година, Крис Дон може да ти помогне да стигнеш до милион. Обаче ако си бегенер, не. Да, не е добре. Точно така. То, то, всъщност, Марто прави нещо. А, Марто готино, е много, готин. За, Особено и за по-бегинари, според мен. Да, да, Марто а, прави страхотно нещо, защото той прави комьюнити и прави много а, организация си, прави според мен, която е буквално да помага и с ноу-хау, която и да правят нещо като кластър, като а, хъп от а, да. а, нали, дизайнери, които си помагат едни други. И, съответно, той е бизнес двигател на цялото нещо. Да. И това според мен е много умен начин. Тия, тия кооперативи, кластери а, се появиха в последно време. А, аз съм голям фен на това. Да. А, така че а, ми, не може да се така казваше. Перспектива се казва. Точно така. съветвам всички да видят какво е перспектива и да дори да станат членове на перспектива. Да, защото той за мене ще стане българския криз. До. Да, а, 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 го продължава, аз мисля, че ще продължат. О, да, а, ще да, ще стане практичният български криз, дори балканския. Но, защо сме ти го е... каза практичния, защото а, за нашата действителност не са други. Дам един конкретен пример. И, идва а, човека Хикс на интервю при нас. И човека Хикс иска сумата Y. Която е колосална, за това, че той няма никакъв опит, изкарал е един курс някъде, а, примерно, и така нататък. И естествено идва с а, криз до нещата. Не, аз мога да правя това, а, ще се науча, голямо желание, не знам си колкото е супер. И аз просто му обясних, нали, и, но с голямата кошница, нали? и аз му обясних следното нещо, една много проста формула. За да може аз да ти дам парите Игрек, на тебе, освен стоиността, нали, чисто економически, какво трябва да се случи. Аз трябва да имам 3 по като печалба от тебе. Защо трипо? по? Защото една трета отива за разходи на фирмата. Осигуровки, офиси, всичко, което се сетиш Минимум. от тия пари. Една трета отива за твоята заплата, която ти искаш. И една трета обаче трябва да остане, за да моята фирма съществува. Да. И да може да се развива, да може да, да, да приноси платим за маркетинг, да да инвестираме, да, да, инвестираме. в те пак обратно в курсове, в неща, защото да. И това също го правиме. Нали? Смисъл, аз имам бюджет, който е да си пращам хората на, на, на курсове и на ивенти. И, и на това всеку. ти е минимума. Да кажем. Да. Нали? ти си, и ти си супер, извинявам, че те прекъснах, ти си невероятно откровен в момента да го споделиш това нещо. Абсолютно. А, това е много голям проблем мой. А, смея да твърда, че е проблем, защото ние си говорихме с тебе на това. А, малко офтопик, топик, но аз съм адски транспирантен и някой пъти наивен и аз поделям страшно да, лични това, да, неща, да, да. които по принцип много харесвам такива хора. Виждам, че повече негатив носи отколкото позитив, но, но аз съм си аз. Това е, това е много важно да го зачекнем после. Аз прях да се права на човек, който не е. Смисъл, много да. се какъв съм и, си, и, и, съм си аз. И жена ми много пъти ми е правила, не нали, забележка, бе, това не трябва да го пишеш, това не трябва да го казваш. Сега си казвал, викам, колко викам, пари правим. Например, <laughs> да. супер откровен съм и за, и, за, и, за, и за, парите, които правим. То, даже, то, то, то някакво да лъжим, те могат да се проверят. Да. Има си регистри, има да, си. Да, но, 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 примерно това, което а, винаги правя, аз, аз, съм адски откровен. Не нали, какво чарджиме ние, как го правиме, по какъв да. начин начин е бизнес модела. Много пъти са ни крали. Примерно и конкуренция, и прочие. Това, uh, знаеш ли как са. Имах една позната, ето, служителка и на каса 10 000 за 3 месеца или 4. Тя е партньор в бизнеса, брат. Тя не е служител. Тя То не е партньор, тя е някакъв... Невидимата ръка, ето ви казвам, смит само, че... Да. за прекъсването. Се върна на интервюто. Да, това беше точно интервюто, и аз на този човек му казвам: Окей, смисъл, тая разбивка: нали. Една трети, така нататък. За да изработиш тези пари, т.е. ние да влезат тия пари в нашото студио. Т.е. тези по-три на това, което ти искаш, ти трябва да правиш на ден. И аз му казвам, нали? а тия рейтове нашите не са измислени. Те са проучвани с конкуренцията Това е индустрията. Човек, да. Не, не години, ама му казвам, ти трябва да правиш примерно на ден по 10 интерфейс екрана. Викам, ти идваш с умения, които буквално ние трябва да те научим. Ти... Аз съм сигурен, нали, и статистически, че ти няма да можеш да направиш един интерфейс екран за една седмица. Обеден съм в това. Да. Нали, просто няма как да стане, защото има път, който трябва да се извърви. Какво е това, което правим ние, как го правим. Ти не знаеш как го правим. Тоест, колко подробен го правим този интерфейс, как се рисува, какво се прави. Ние ще трябва да вложим много в това. Ти няма как да започнеш от Day one да правиш 10 на ден. То няма най-синия артист ми не прави 10 на ден. Да. Нали, мисъл, физически аз не мога да направя деца от 20 години, примерно. И, и това нещо го обяснявам. Не за друго, защото хората наистина трябва да знаят как работят нещата. Да. Защото бизнеса, за да е бизнес, той трябва да е на печалба. Да. Не нали, си ги казват, ама да, те изкарват луди пари и нас ни дават това. Да, те изкарват луди пари, на, нали вие виждате числото, което е на края, оборота, оборота. Да. обаче за тия пари Майк. те поддържат толкова много. Могат да имат разходи, които са безумни, които са за ти да седнеш в готиния офис, да имаш напитки. Сигурност. Да сигурност, не, сигурността, те ти да държат точно това, което казахте, като те не имат, те, примерно, искат да те държат една-две години. Няма човек, който да седне от Day на компютъра и да даде стоеността на студиото, което Няма. А, от Day one. Защото всяко студио е отделен организъм с отделен пайплайн. И ти трябва да го научиш и минат някой път месеци да те онборнат. Да. Буквално, колкото и да си синьор. Да. Примерно, може три месеца ти да научиш как те го правят. Това да. нещо, за да може клиентите им да получат същата стойност. И ти мога да си най великия ur само приема в нашото студио да се правят по съвсем различен начин интерфейс. Да, да. Което означава, че имаш студиото инвестира в теб едни, два, три места, за това има изпитателни срокови неща, за да видят изобщо ти дали кога ще започнеш работа и си има заложено и в, и в плана това нещо после инвестират в тебе, ще има бюджет, който е за да те обучават, да ти сложат човек, който той няма да си свърши работа, за да може да те научи тебе. Да, и тия всичките неща са разходи, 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 разходи. И за мод излезе студиото на печалба и накрая да се видят тия пари, те са вкарали страшно много кинти в тебе. И ти, примерно, изхождайки от това, аз искам да взема Крис Донали, искам да взема Value based Pricing, тауна не знам си да. какво бала. баба. Е, да, да, то не работи, защото като отидеш с голямата кошница, то не работи за това студио. Трябва да го правиш сам, ако искаш да го правиш да. Пре го сам. Да, случва се. Създай ти твое студио, се. може да се пробваш. Естествено, аз съм се про За Value-Based Pricing никога не се е случило за мен. Докато че сме име в индустрията вече. Да. И сме... Това е Провал да. съм се. М просто не работи. Защото самата индустрия налага по какъв начин бизнеса работи. Какво имам предвид? В гейм-индустрията, аутсорс компаниите дори вече има наложени ставки. Малко е като при архитектите да. и има ренч, Ти, за да продаваш над този ренч, трябва да си ексепшенал. Смисъл, или нещо да се случи. Какво може да се... дадеш толкова много отгоре? Да, Какво случва ще се дадеш? много рядко. Те, и те, казват, Ubisoft, една много... Мога да споменам имена, Аз вече да, колкото искаш. Да, да, колко да. искам. <laughs> <laughs> аз вече си да. А, но, но, да кажем, айде да не е Ubisoft. Ще дам в компанията Хикшот, те, те, всички големи компании го имат това. Абсолютно да. всички компании. Не знам, защо ми попна Ubisoft. Да кажем, компанията Хикс. Компанията Хикс има цял отдел, в който те а, се занимават само с външни компании, които са а, сервис провайдери, ги наричат като моите, да. които правят им помагат да си развиват проектите. Да, играта и играк. Mm -hmm. Тия компании имат такава дейта, че просто е безумна. По регион какви са заплатите в тия региони, да. какви са нормалните ставки, къде си, що си, какво е правил, каква е, оценява ти по ниво на портфолио, нали, къде си, в каква скала си. И примерно имахме среща с един менеджер такъв, който е за аутсорс компания и ние му казваме, ние сме най-великата компания, работи сме за това. И той каза следното нещо, да така е, аз виждам качеството, обаче, нека да ви обясна нещо, той бе супер откровен, той обичава, един поляк, велик. Вика, вижте какво, колкото и сте велики, само факта, че сте базирани в източна Европа, директно рейтовете в нашата система са като в Индия. Да. Директно ти го казвам. Вика, за да вземеш тия рейтове, които ти искаш, трябва вика да си базиран минимум в UK. И той ми отвори много очите, защото това означава, че аз мен ми трябва клон или ентити или нещо, което да е в някоя държава. Тоест, те имат статистика, която ти не мога да наскочи, защото Накрая на, на деня това са едни огромни организации, които имат профитен лост, PNL имат спуснато от някъде менеджери, които те казват това е бюджет. Къвто и да ви дойде, това е бюджет, ако ще дойде Господ. И вие трябва примерно да намерите най-качествената компания за това. И там се борят супер много компании. И тия примерно пичови имат едни таблици, математически модели, които въвеждат моята ставка, въвеждат къде сме, въвеждат ели какво си, им светва в червено, нема стане. Не си за няма работи ли с тия пича. Ще търсим. Защото примерно още 10 други, които. И, и, маркета налага тия неща. И примерно в България, да, много е готин value based може да се случи някъде всичко е до убеждение и прочее, но не работят по този начин нещата. Mm. Но пък това те ограничава до някъде с профитите, които да правиш да, и... Ограничавате много. И затова тук вече идват ето тия Твистове, които трябва да се правят. Защото отваряне на компания в uh, UK не е скъпо. Да. Отваряне на компания в Дубай е даже там без, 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 без таксово. Смисъл. Тоест не без таксово. Ти си плащаш за отварянето на компанията, но нямаш uh, данък печалба, примерно. Нямаш, да. И така нататък. Има си, има си вече са си го измислили хората, не, не е трудно да го направиш конкретно за този кейс. Говоря, че във всеки един кейс ти трябва да изходиш от това какъв е маркета. М Uh, и това го пропускат много хората. Маркет ресърч. Задължително. Искаш да кажем някои неща uh, за личните убеждения. Преди малко каза, че искаш да ги кажем. Същаш ли се? Uh, Имаш предвид за... Uh, смяната на майнцета. Да. А, да. uh, минусите и плюсовете от това да си свръхоткровен. Аре, кажи за това. Е, това, добре, ае, това е готино. Това е готино. Защото наистина мен... Сега, не съм сигурен, аз казах, не, че ми е носило повече негативи, може да ми е носило и повече позитиви. Ма истината е, че м ще почна от там, че в един момент имах... Всеки има един период, в който е много опасен период, казвам, защото започва да чете самомотивационни такива книги и неща, които ти казват какъв трябва да бъдеш. М аз имах такъв период точно преди Англия, около Англия и така нататък. И аз а, а, нали усети как почвам да се променя, Лично нали от те казват, етикетът е такъв. Ти трябва да отидеш да изглеждаш по този начин, да говориш точно тези неща. Някои книги така казват, да. Да, а, примерно. Нали, не говорим за тези, които. А, да, говорим за практични книги, практич, как, как са практична психология. Да, self-help, self -help, любимия ми жанр. Точно така. И в един прекрасен момент ти усещаш как много се отдалечаваш от себе си. Имаме познати, които буквално се промениха заради такова нещо. В смисъл, от това, което бяха, станаха други хора. Да. А, и, и това на мен винаги ми е потискало супер много и в един прекрасен момент аз започнах да виждам как, абе аз се обърквам. В смисъл, б, не, не се чувствам добре, нали, в смисъл, знам какво трябва да бъде спрямо това, което съм аз и, и правейки се на човека, който не съм, мене това, ме, това, ме, това ме буквално ме смачква. И имах един период, който бях почти прегорял точно за, за такива неща. И си казах, съжалявам, ще съм си аз, който съм. И съм правил страшно много гафове. Появявам се, нали, те ме маятъпят, че аз много обичам да ходя по анцузи. Да. И, нали, съответно, етикета е такъв, че ти не можеш да се появяваш по анцузи на определени места и така нататък. И ми не, е смисъл, ако се чувствам добре, защото за мен анцуга е, е, е най-технологичната дреха. Не се шегувам. Замисли се кой да, влага да. най-много средства да проучва материи, дишащи материи, Спор, спорт, бранд. спорт, брандовете, да. костюмите и така нататък. Това са много неща, които а, са много консервативни. Нали? Да. Платове, неща. Ти не се чувстваш добре някой път в тия работи. Окей, има етикет. Съгласен съм, етикет трябва да се спазва по някого, тук наказваме, тотално неглиже Обаче, примерно, къде, в повечето случаи, това, което аз, аз правя, аз абсолютно съм себе си и е имало случаи, в които това нещо не, не, се вписва. И, и са варианта, който пак говорихме в началото, аз се опитвам винаги да облека нещата около мене. Да. И бях измислил това за антозите, специално ще го казвам, защото бях измислил мен ми е супер комфортно, хоп, планце. Хора, си, планцо и в офиса, срещал съм се с клиенти по този начин и така нататък. Нали? И, и в един момент почнах да го обличам как да го маркетирам. Мислях дори да го маркетирам като дизайнер-пуанцо. Точно да. Примерно. Това е, и да изграда е. някаква, някаква около мен, защото има един дизайнер, а, казва се Ешке: а, те го наричат дизайнера, това е на Мерседес главния дизайнер. Mm. Uh, първото име пак ми много известен дизайн. Той е правил акласата и така нататък, много дизайни. Тато Пич го нарича дизайнера на колела. Защо го нарича дизайнера на колела, защото той uh, човек uh, обикаля света с Мерцедес. Определен Мерцедес CLS мисля, че беше, и обикаля uh, света само с тази кола. И, и той си го е направил и известен като дизайнер на колела. А и, и, и аз си викам, окей, аз си го направя дизайнера Планцук. Ама разбира Прием, се. А, но, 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 идеята ми е такава, дали да се върнем на, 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 това да си себе си. В един момент вече започнах, нали, спрях да чета всякакви такива книги. Защото видях, че това нещо му. Може бъде, ли да дадеш пример с някоя конкретна, защото of. ще отворя една малка скоба, аз обичам да чета да. подобни книги, но виж, Марка Врели също е личностно развитие. Да. Обаче, монаха, който продава своето Ферари, не знам дали е най-добър. Не съм я чел. Ей, да аз кажа, 20 но... бях прочел. Има някакви, които са супер чипи, тъпи и така, но и също да. едни и същи хора пишат едни и същи книги, разбираш. Но има и стойностни книги. Не? Има. за на Карнеги, питам... например, са стойностни. Аз съм чел всичките на Карнеги, които са за поведенческо и така нататък. Да. Uh, Кърнеги са му добри нещата. Uh, примерно тези практичните, които са за uh, жестове и така нататък, и тях съм ги чел, защото е много важно да, да четеш човека от среща, не дати едно предимство. Разбира се. Uh, нали, за жестови снопове и проче, защото не е само как си държи ръцете, то uh, е цялостна. Примерно такива е практични книги са полезни от гледна точка на това ти дадат авантич, т.е. да ти дадат предимство. Обаче mm. имаше книги, сега ще изложа, защото аз прях да ги чета, при 2013 година. години. Okay. нали? тотално Един съм излезли. Специфичен излез, жанр, жан, да. жан, който е буквално а, какво е а, а, нормалното в дадената ситуация. За мен тия са много грешни, защото няма такова нещо, няма. защото ти ако се направиш на човек, който не си, ти сам а, вече а, си, не си правиш услуга, защото ти не покажеш най-добрите си страни. Да. По-добре си да ти се чувстваш комфортно, да говориш нещата, които а, искаш, да, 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 да видят от среща, аз то приятен ли ми е, не ми ли е приятен, ще прави ли бизнес с не, него, няма ли да прави бизнес с него. Да. И, и, и са ако не се фокусирам върху негативите на това, че съм прекалено откровен, някой път съм и доста наивен и, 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 така нататък. Позитивите, които ми е носило, е, че аз примерно съм стопявал граница с наистина много сериозни хора. Говорим за хора с мултимилионни бизнеси, хора с по, бизнеси с по 1500 човека, с така, точно защото се държа непринудено и тия хора съм ги печелил за приятели. И, и, ти, защото тия хора са свикнали точно е това. Ти да отидеш да си един такъв, нали, буквално да му кажеш какво харесва. И те много, имат много хубава цетка Но, за, за, това кога ги булшитваш абсолютно. и кога не ги булшитваш. И другия бенефит на това е, че мен като дойдат на интервю при мене, аз веднага виждам кой ме булшитва и кой не ме булшитва. Да. И кой е чел, примерно, нещата, които пише, как да се, десете неща, как да се държим на интервю за работа. И да. този кандидат вече е хикс директно, да. защото ние с колежката сме, смея твърде, доста добри да анализираме нали, тия неща за, а, за екип и за изобщо за, за отношения, бизнес отношения, всякакви вид отношения. Много е важно ти да видиш човека от среща и да видиш дали изобщо си пасвате. Да. И, и примерно това нещо аз спрях да го правя с това да се променям, как си окей, okay, това съм аз. Да, някой път ще изглежда смешно, някой път може да се изложа, друг път пък мога да се хареса и така нататък, но това си аз. Накрая на деня се прибирам и се чувствам супер добре. Да. Защото днеска не съм се правил на то, който не съм. Дори в разговорите ми а, станах много непринуден в разговорите. Да. Срещал съм се с буквално екзекутиви, е, с CEO-та на, на компании, които са с. Дори с... с, с е, бях, е, имах интервю с един от създателите на Oculus. Скандал който си прави гейм компания, ние не работехме с тях, просто защото не можем да им помогнем по начина, който те искаха. Им директно им казахме, нали, няма как да стане, лиги нали, ги препратихме. Е, но, но, това е създателя на, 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 на Той е мултимилионер самия. около знаеме за какво става просто. Нали, така. Супер непринуден разговор. Буквално. Аз пак си бях по свичера, той си беше по една тениска между пича. Разговор беше той от къщи, аз приема в офичето. тапчета, как е времето при тебе, какво се случва в България. Ела някой път да издеше на шкембе чорба. Развиш ли <съква> <съква> да. И точно защото аз не се правя на то, което не съм, нали? Смисъл. А може, примерно, като познайки го, че това човек е такъв, аз да съм буквално с Сакото. Да седна, примерно на камерата, да вода разговор, който е тотално по правилата, нали. Да. А, и, и то човек ще ще разбере, че ние сме абсолютни булшитери или сме като всяка десета, всяк, от 10 компании, примерно 9. Да. Което ще Поредната е... схема. Да. Поред. Темплейт, клъп, там, какво да. Да. Ама всъщност, това ми прави впечатление, че ти реално се променяш. Ти реално, си, съзнателно си решил, че шифтваш майнцета си. И това е. Ти така каза преди малко. Провереме ако, ако да, греша. Да, да, да. Но. А, ни, промяната е неизбежна. А, по принцип. И хубавата промяна, автентичната, е тази, която е пожелание. Да. Осъзната да го... пожелание промяна. И, и тя те кара да израстваш. И когато се само булшитваш и се само манипулираш или правиш нещо заради някой или заради влезеш в някаква норма или защото някакви книги там пише така, тогава вече а, е булшит и ти реално няма и да израснеш. Ти Абсолютно. се заблудиш. И ти го каза преди малко. Почва се объркваш. Именно, то това е. Но може би понякога трябва малко да се объркаш, за да се намериш, нали, къде си. Аз мисля, че неминувамо всички минат през това. Пак казвам, защото аз ми съм минал през това, нали, то си е. А, нали, а, пак обществото или там бизнеса казва, че ти тези книги. Направи тия неща. И, и примерно, self-motivational книгите, те, те са... Не специ, специално на тях наблягам, защото те са и малко и опасни. Опасни, са, да. А, точно от тази гледна точка. Въпрос е, аз би го обобщил така. Как се чувстваш на края на деня? Спиш ли спокойно? А, чувстваш ли се хепи? От това, което се. от разговорите, от отношенията, от вкъщи, защото ние аз мятам да имам супер здраво семейство. Браво. Въпреки всичко, което нали, се случва. И се случва, всички имат трудности, какви ли не, нали, не говориме от всяка форма. Супер здраво семейство. Точно за това. Защото ние сме се намерили, ние сме откровени, ни други, помагаме си с женами и прочи неща. Хората се разделят, точно защото те не са, според мен, себе си в един момент, нали? Или пък не се намират едни други, и така. И, и, и за мен това е много важно. Мен това е много ми даде, нали, да съм си аз и да ставам все повече аз. Много ми дава от тази гледна точка. А и малко спря да ми пука, честно ти кажа, за това <съща> кой как ме приема. Е, това е геймченджера. Буквално. Мисъл, и с подкаст, и. Защото, Антон, примерно той много ми се кефи на възможността аз да излеза на сцена, защото не се е случва, нали? Хубаво да. сме като хостове и така нататък. Да, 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 да. И да не ми пука, защото е притес... леко притеснителен в това отношение на живо, когато да. е. Нали, това си е негов е... Нормал, черта, това... много хора са така, даже повечето хора са така. Никога не съм се притеснявал. В смисъл, аз просто като излеза и съм буквално си говорил с хората и, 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 и нямам никакво притеснение и точно защото аз нямам притеснение, ще се изложи или не. Да. А, и това ми дава. Или кой какво ще помисли за мене. Да, абсолютно не ме интересува. Да. А, а, това е велико човече. Това е. А мен прави впечатление <сък> в поводъв на това, където се запознахме на тази конференция. А, нали? Един по един излизахме. А, да. Четири да, човека да, бяхме да. на разговора. Мисля, че ти излезе трети или последен, ама всъщност последен излезе. Де, не и от нищото реши да тичаш и да, да им тичаш, да, да ръцете. давай се, носме. Е, трябваше да, да хайпнем някакъв. Да, на някакъв хайп, тук викам, е бах ти, и сега ще стане много яко и то наистина стана много яко. Е, също. не, там си паснахме и ти го води страхотно. Той, аз си чу, че ти си малко това, това характер, защото наистина мен много ме изкепи, пък твоята лекция, дето де пусна няколко такива тънки момента, кем бяха като самокритика, му бяха и някои много яки. Аз ги хванах веднага, викам, а, този човек Ай, е, супер. Питах <laughs> се, аз се вълнувах, няма да, да лъжа, е. вълнувах се... А, но може би за първ път се вълнувах не просто как ще ме приемат хората, Днес не се вълнувах да не би да... А, да някакси да. да не се блокирам и да не мога да деливърна. Вълнувах да. се дали ще им кажа нещо стойност на тия хора. Човек, защото беше огромна отговорност за мен. Честно ти казвам, да, да изляза да им говоря, ще им, кажа аз. В смисъл викам, трябва нещо Жестоко беше между да, да, им помогна и после така се успокоих. И остави дали се изложа. Да, аз съм си понякога. Преди бях много така по-суетен, бяха да ме харесат, нали? Признавам си. Също е. Всички минаваме през този период. И мина време yeah. и колкото по-малко ти пука, толкова повече ти харесват всъщност. Да, yeah, <laughs> защото си повече <получи> себе си. <laughs> точно да. това го това а е, е супер. Е, егоизма между другото, е, тук ще зачекна и защото нали, това някой път се и бърка, то не се бърка, то има част и егоизъм в него. А, за мен егоизма също е позитив. Нали, говорим, е здравия егоизъм, нали, дървословни егоизъм. Много се изкриви това. Да, да изкажи се да. Така и ще кажем и защо, но да, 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 защо го казвам? Защото... А, ако ти се чувстваш добре, то това дори някъде може и да и по книгите да го пишат, но аз стигнах до този зуд пак чрез мои си разсъждения. Хората около теб се чувстват добре. Точно така. И ти давам един пример. Офиса нашия ти ни беше гост. Първата работа, която беше, е как ще си планираме офиса. Да. И аз, ако забеляза, има страшно много пространство, което е заето от диванчета и някакви такива Да, е е, направих. Тия неща, ако искам да се разрастим, ние сме имали тоя проблем, къде ще вкараме хора, тия, а, това са работни места. Да. Буквално махам диванчетата и вече я още маса хора, които могат да блъскат. Е, да, бе, но моите хора няма аз се чувствам добре. Аз няма да се чувствам добре. И аз прино си направих на тераската, само за мен и за колежката, си направихме масичка, където да си чилваме, да си пуша аз лично уличките, тя да си пие кафенцето. Да. Та масичка е нещо, което можеше и да не го направим. Но си го направихме, защото в друг офис приел няма да го направят. Но аз си го направих за себе си. Дори не съм го правил и за, и за Тази го направих мен да ми е кеф. Да, не, че ги спреш да отида от да седнат. Естествено, че не. да не Въпросът дей. обаче, даже много пъти им казвам, седнете бе хора. Въпросът е, а, на, примерно, VR сетчета си сложихме за това да чилваш и там с някакви такива breeding application. Идеята обаче е, тия всичките неща, аз винаги изхождам от себе си, защото аз искам, аз е кефа и аз искам на мене да ми е готино. И естествено, покрай мен и другите хора, примерно, им е готино. И егоизма е много важно нещо. Да. Същност. И то този здравословния егоизъм. Нали, а, защото а, нали, това се връщаме с предишто, те се припокриват двете неща. А, но е но адски важно, според мен, е, човек да е себе си и това да гледа себе си. Да. Защото иначе ти, ако, ако си изнервен, ако не се чувстваш добре, ако се прибереш изнервен, ти изнервиш най-близките си хора. Веднага. Нататък. И всичко става моментално. едно, то ескалира и почват едни проблеми, едни неща. И затова вече. Буквално моето веро е тако. На края на деня тегля една черта към днеска как бях. Супер, съм изкефен. Правиш ли го това? Правя да. Нали, смисъл някой път не го правя аналитично, не го правя кой сушено, нали? Днес какво направих, ама това до, какво ми донесе, ама... Просто е така, сядам си и се замислям, днеска хубав ден ли беше? Да. Кои бяха хубавите моменти? Тези. Супер. А, даже на края на живота си един ден, мен това ми е целта. Да си драсна линията при танка, смъртни да и да кажа, абе, хув живот ли имах? Мисъл, готино ли ми беше? Да. Готино ми беше, примерно. Ако всеки ден го правиш, ти е готино, шанса, нали, да. този ден да го правиш, да, е да, по-голям. абсолютно. Но, но нали, тук не, не го захаросваме. Няма хора, които всеки ден да има е готино. Да да, да, да. И, нали, аз имам всичките да неща, които са. Много добре. Много добре. А, Истинските егоцентрици, егоисти също биха казали, страхотно е така. Е. Аз печеля в момента, това е моята аудитория. <laughs> егоцентрици. Има майнцета за хора, защото... Как да кажа? Има хора, които са си... А, как, как беше думата бе? А, Опиши. Опиши. Какво ще Те са хора, които а, са... Само дават на другите и нищо за себе си, разбираш ли? Алтруисти? Алтруисти. А, точно това е думата от да. А Виж, за, за тях най... И за, ще отказвам за тях, защото аз съм си егоист. Шегувам се. За да сипеш на другия в чашата му вода, ти трябва да имаш в твоята чаша вода. Иначе си, нищо да. не мога да му сипеш. Да. И това не значи като правиш бизнес да си алчен. Като да, има храна на маста да изведеш всичката. Естествено. Нали? Това значи, че трябва да се сипеш в чиниката, което значи, както кажеш ти, ментално да си спокоен, да си нахранен, да си са нахранен. В, в, самолета, нали, като падне кислородната маска... Е много пример, да. Да, това е, добър пример, това е най-добрият пример. За да сложиш на детето до себе си, ти трябваш да кислород, брат. Иначе... Що ще припаднеш да, и детето че... също замина. Да. да. То няма да се слое само. Служи твоята и вече може да не само на него, на всички. Една свещ, като запали друга свещ, не губи от светлината си. Обаче първо трябва да е запалена. Да, много ти му каза. Да, същото... Много философско, със сигурност някой философ и психолог ще седне и ще обясни за егото, което е Фройд дефинира за егото, което е тук имам книга, която ска Иго издейна ми. Егото е враг. Това его е враг, което а, ти пречи вече да, да даваш и да създаваш и иска само да взимаш. Но егото, което ти помага да се заявиш, ти при малко каза, аз съм уверен, че мога да развивам всякакви други бизнеси, освен дизайн. Вече да. Вече да. Ама ти за да, за да го направиш, ти трябва да се заявиш. Аз съм предприемач. Mm. Аз съм артист. Ами, аз това си написах на ден в дневника. Ами, приеми се на сериал. Аз го си го написах преди 20-30 епизода. Дойде един стрит фотограф тук, който е един от най-скромните хора, които съм срещал човече. Казва се Свилен Начев. Чува а, световно се. признат стрит фотограф, води курсове по фото, фотография, супер скромен човек, че човек и той ми вика, еми, приеми се на сериозно, ти за да си фотограф, какво се предсняваш, че снимаш някой на улицата и той ще ти каже, че ме снимаш. Еми, ти си фотограф, на те, това ти е работата. И това е много важно. Не да си, си, си мислиш, че си много важен, но да се приемаш на сериозно. Точно две страни на монетата са. А, и според мен пак си е това да си ти и хората стават да се повече себе си. Въпрос е, винаги мога да отиде и към негативно, винаги мога да отиде и към позитивно. Аз избирам позитивните неща от това да си егоист, от примерно от това да, да имаш е, високо его, от примерно от това да. На, да кажем, да си алтруист, ако искаш. Списъл, да. Защото и в алтруизма има малко егоизъм. Аут, има алтруисти, които се чувстват добре чрез това Точно, да дават. Ема да, ама това си е егоистично усещане. Нали? Така. Тоест, реално погледнато аз, аз давам, за да мога на края на деня да се чувствам добре и, и, и хората казват, ето не това е алтруист. Тъй, че, според мен е много сериозен микс и, и за мен затова съм си го обощил и съм си го симплифицирал по този начин. Аз как се чувствам и хората, около, близките хора около мен, нали, вследствие как се чувствам. Страхотно. Това е, Това е да. и е благородно. И сетих се за още една история. Вече почнахме да си брастолевим, което значи, че ще приключваме. <laughs> <laughs> Снимах едно кратко документално филмче да. за фолклор. Беше страхотно преживяване. В различни дни. Последният ден беше за народни носи, автентични български носи, хората възстановяваха и се обличаха вече. Те се обличаха и се чувстваха по друг начин. И имаше един човек, Геле се казва, забравих в фамилията. Този човек е колекционер на носи. Фен. Той спасява българска култура. Хора, които искат да ги изфърлят, да не ги издат молците. Е, или да ги... Той много... не, човек, аз ще се гри... Дай ги тук. Той е, влага от себе си енергията си, за да. да. запази това нещо. Колко благородно. И нещо какво казва този човек? И аз така завърших филмчето. А, колко велик артист съм аз. аз съм ти гледал нещо. А, не, това е страхотно. <сълнителна> това трябваше да е самоирония. А, той каза, всеки човек, който има хоби, той е до, някъде, до някаква степен е егоист. Да? <сълнителна> Защото... за себе си. Да, той го прави със. себе си. Аз викам, ето този човек, ти разбираш, че този човек толкова много се раздава. Цял ден той не пи вода, Разказа за целия свят всичките български носи, обърна внимание на абсолютно всичките хора там, не седна за една минута, припути се беше 30 градуса жега и накрая вика, аз съм егоист. И аз съм такъв, бате, това е здравословното его, разбира се, смисъл? Именно. Да, именно. Ами много почвам да говоря аз накрая. Искам да ти кажа, че а, този подкаст а, епизод беше а, феноменален. Значи, братля, аз много обичам да си фърлям такива много. Значи, искам да кажа, че беше а... не, моля, ти беше най-фамозния водещ. Дай да се на накрая. Те вече не ни слушат. Не, God, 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 просто God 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 God. това, което ти сподели случи. толкова автентично и откровено, а, не знам колко хора ще го слушат, човек. Обаче искам на тия, които са стигнали до тук, да им кажа, ве, хора, кажете, ве, не беше ли стойностно? Споделете го някъде това нещо. Ти даде толкова Автентично, споделяне и стойност. сподели буквално толкова информация от кухнята. Ма това е единствения начин. И никой не може да ти го вземе на теб. Това нещо, разбираш така. Никой не може да ти вземе на теб. Ти вече утре ще правиш друго. Ако ще е 100 човека, ти копират модела. Ако ще е латевар, никой не може да бъде теб. Така е. Феноменално е това, което... Е, ми е интересно, наистина, после да споделиш, ако слушателите ще да се има. включат да, ще с коментари. Има какво мислят, защото и, и ме ми е интересно. Сега със сигурност не всеки ще, може би ще го приеме това нещо. Аз съм да е запален сега след този епизод. Благодаря ти. А, всички, които са останали да слушат, последвайте дизайнат на нещата, ако се интересувате от темата, а и да не се. Ако искате да научите повече а, за пънч, elevated vision, и каквото и да е повече за серго, а, Последвайте го а, навсякъде, където това е възможно. И ако имате въпроси, в Q&A, в Spotify може да ги задавате, в YouTube на коментара може да ги задавате. Споделете това на вашите приятели, предприемачи, дизайнери, креативни хора. Споделете го на братовчета, с който спрахте да се говорите. Споделете го на майка си, претете го на всеки, претете ми 5 в револют. И въобще, нека да споделяме и да живеем креативния живот. Тук само да кажа задължително да подкрепят подкастите, защото това е нещо много важно, за да правим този контент. Да. Според мен е патреони и всякакви такива неща. Наистина, мислете като а, нали, знам, че ето пак това звучи може би егоистично деца, а -а -а. да се връщаме, но истината е, че а, за да се правят тия неща трябва да има... Нали, има доста средства, които се хвърлят, така че... Аз бих ти едно кафенце бих те почерпил по револют. <laughs> <laughs> Добре. Окей, okay, това беше сега, нали, с но Patreon има и други начини има. Значи минимум, и, минимум. И спонсори могат да бъдат, разбира се. Този епизод беше спонсориран от Market Star България, които благодаря. Директно го правя в а, аутрото този анонс. А, а, а тук ще има вече повече информация. Това беше. Супер. Ева, Бат, това стана вели. Много се радвам за пореден път аз съм е, изненадан, че някой е, слуша до край. И то някой си ти. И много ти благодаря. Този подкаст достигна до теб благодарение на Market Star България. Вече знаеш кои са с кого занимават, виза какво става въпрос. Аз ти благодаря зверски верски много и ако още си тук, човече не забравяй да отговориш на анкетите в Spotify, да споделиш епизода на споделищ, да споделиш на някого този епизод, да коментираш, да шерваш и така нататък. Сергей е страхотен и този епизод стана новия. Благодаря на всички. Чао!